Нова година, нов късмет, гласи популярната поговорка. За България новата година идва и с ново правителство. А още преди да стане премиер, Кирил Петков каза, че държавата ни може да се превърне в една богата страна за 4-5 години. Стига парите да се харчат правилно, т.е. да бъде пресечена корупцията. Ето, че сега има възможността да докаже на практика това. А всъщност, това наистина е важно, защото парите в бюджета, които ще постъпят, са от ключово значение. За да може да се правят колкото се може повече реформи, трябват и съответно средства. Иначе без пари, както пееше Георги Минчев, не пускат в ресторант и най-добрия музикант. А може да цитираме класическата фраза на Тодор Живков, че може да решава проблемите този, който има парите. Не по-малко важно е да няма гръмки обещания, защото хората могат да се разочароват, питайки какво се случи с обещаното, а пък то да не е изпълнено. Най-важните неща на първо време са, например, овладяването на инфлацията, защото ето тези 20 лева вече са 18 и не бива да се допуска в следващите няколко месеца, когато се очаква пика на цените, те да станат 15. Трябват бързи мерки, които ясно да покажат, че всеки един няма да бъде забравен. И най-вече тези с ниски доходи, за да може те да се справят с предизвикателството на високите цени. Да, наистина инфлацията е привнесена, тя не е българско явление, но това не означава, че не трябва да бъдат взети съответните адекватни мерки. И друго важно нещо е за успеха на управлението е дали ще наделе партийния егоизъм. Защото успехите може би ще почнат да се случват. Нещата ще идват на своето място, хората ще получат нужното спокойствие, доходите ще нараснат, инфлацията ще бъде спряна, икономиката ще се развие. И тогава ще дойде времето на това кой да си припише заслугите. Е, нека да не бъде това повод за разделение. Има време, когато всеки един ще може да се бие в гърдите, че е направил едно или друго нещо. Важното е наистина, в рамките на този мандат, ако бъде изкаран целия, България да стане богата държава.